Здравейте! За днешното връснене Сапун Кейтис Бъбъл от латински Тонсориум значи браснар. На етикетчето лейбълът де-факто е изобразен един браснарски стол. Класически стил. Аромат фужер с цитруси. Ще прочета точно. Ephemeral Fougère Topped with Citrus. Това е мострената опаковка, предлагана от Magart Razor. Всъщност мисля, че самият бранд Кейтис Бъбъл предлага такива мостри, които са в размер, ако не се лъжа, 2 унции. Да. 2 унции. Изключително щедро. Може да се провери цената. Разбил съм предварително сапуна. Това ми е второто бръснене с него. Фужерния аромат. Аз лично би го приличил. Сладък, наситен. Не е най-силният, който нали съм помирисвал, но е над средното ниво като сила. Тежки сладки билки в силния момент на цъфтеж и отделяне на силни аромати и цитруси. Какви точно не мога да кажа. Сапуна се разбива доста добре. Няма как да не усетя лавандулата. Много силно се усеща. Не мога да кажа, че преобладава, но реално е има и то в големи количества. Второто ми бръснене със сапуна. Сега преовлажних пяната. Никакъв проблем. Бързо се разби, не прави големи мехурчета. Приятна е, течна е. Предния път забелязах, че остатъчната хлъзговост не че липсва, но нали не е това, което съм усещал друг път. За днешното бръснене, както последните две, ще използвам шавета на Федер Artist SS, любезно предоставен за проба от Димитър Чоплешки, за което не пропускам шанса да му благодаря. Втория път се бръснах с с ножчето SoftGuard, ето това в розовата опаковка. Първият път с ProGuard, разликата е в Exposure Blade, т.е. колко се подава извън стената на шавета. Този път съм заредил Kai. Има още два вида ножчета, които най-вероятно няма да използвам. Реших да използвам трите налични, двете Feather и Kai, като направя по едно бръснене с шавета, след което може би ще направя по едно бръснене с трите ножчета, с камисори. Той е всъщност шавет тип камисори. Така. Пристъпвам към бръснене.
Брадата е на 2 дена. За разлика от Педер нощчетата, нощчето на Кай има 2 слоя. Това, което си направих труда да проверя. Специално за нощчето на Кай, което не видях написано на кодийката, е, че дебелината е 0,4 от милиметъра. Нощчетата на Федер се явяват по-тънки. Не липсва острота. Сравнително щадящо бръснене. Прави още едно минаване. Контра. Понася доста вода сапуна, пяната, която прави, по-точно. В комбинация с мокрото лице, да се стига до ефекта на стичането на пяната.
от страната на лицето, което избръснах с лявата ръка. Контролът не е като на дясната, която ми е де-факто по-силната. И затова явно на места съм натиснал някъде малко повече и затова има повече следи от повече от натискането и локални порязвания. Категорично нощето накрая е по-агресивно от Feather Soft. Дали е по-агресивно от ProGuard? Може би са на едно ниво. Проличава си при контрата. По-косъма и двете са еднакви, еднакво приятни за бръснане. Това е за днешното бръснане. Сапунът Katie's Bubble Tonsorium от латински бръснар. Приятен аромат, мощно усещане на лавандула и цитрус. Може би една от най-големите като разфасовки мостки, които съм виждал. За сега толкова. Желая ви приятни и комфортни бръснения. До скоро!